Добро утро отново с друга тема. От предишния ни разговор стана ясно, че едва ли бих могла да сваля един противник само с един удар, при положение, че не съм тренирала таеквондо, колкото състезателите, които видяхте тук. За друг тип сваляне, както по жаргон сме свикнали да казвам, ще си поговорим сега за флирта, за това може ли да падне в мрежите ни един мъж с помощта на някои техники, които трябва да бъдат усвоени. По този важен стратегически въпрос ще си разговаряме сега с Наталия Кобилкина. Добро утро и добре дошла. Добро утро. Вие сте специалист по темата, още повече, че преподавате уроци на останалите. Уроци по флиртология. Да, точно така. И се питам, въпрос на стратегия ли са взаимоотношенията между мъжа и жената? По-скоро въпрос на зрелостта. Що ние сме непрекъснато учим, ходим на училище, на университет и всяко ни учи как да бъдеш специалист в някаква професия. Но никой не ти учи как да бъдеш страхотна жена, как да бъдеш добра майка, как да направиш човекът до теб щастлив, независимо мъж или жена. А това е също работа. Това не е данност отгоре. Това научаваш. Добре, обаче през последните години у нас, защото вие живеете у нас от доста време, вече имате поглед върху нещата, се появи сякаш един феномен. Много жени така пренастроиха като че ли вътрешната си програма и започнаха да преследват мъжете. Има един такъв феномен, едно движение, което се забелязва в обратна посока. Вместо мъжа, както сме свикнали да преследва жената, жената да преследва мъжа, да бъде по-агресивна, по-активна, да търси контакт с него. Това не обесценява ли по някакъв начин ролята на жената? Не се ли обърква програмата с това поведение? Абсолютно сте прави, това объркват. Представете, че има цветя, има пчели. И какво ще стане, ако цветя започнат да търсят пчели? Това е същото. Ние сме това, което учим нашето училище по флиртология, училище за гейши, как да отвориш своите цвете, за да привличаш мъжа към себе си. И това не означава, че ще тичаш по всички градове и страни да търсиш мъже. Това означава, че когато ти си готова, ти го срещнеш в своят вход, на своята улица, в своят град, независимо къде ти си готова, и с това го срещнеш. Звучи много лесно, така ли е обаче? Дайте сега един лесно, съвет. имам вече сватби в България, които бяха сключени. Жени, които нямаха отношения след тези курсове, вече имат отношения, имат сватби, дори надявам се, че ще имаме и деца. И какво се променя след тези курсове? Отивам, за да се науча да флиртувам. Какво ми казвате първо? Обикновено човек има ограничаващо убеждение, че флиртуване не е добре. Не е добре да покажеш на мъж, че го харесваш. Не можеш да покажеш своите емоции. Човекът обича слаб и така нататък. Това са ограничаващо убеждение. И ние примахваме ограничаващо убеждение, страхове, комплекси, които бяха наложени от нашите майки, бащи, Съветския съюз, така нататък. И човек става свободен. Тоест, ние не сме измислим никакви нови неща. Аз съм срещу манипулация. Ние отваряме това, което има вътре във всеки човек, изваждаме негова индивидуалност и правим я по-красива. И човек самия за себе си разбира какво иска, какво може. Добре, вие за вас какво разбрахте във вашия житейски път, в личен план? Коя е най-голямата тайна на любовта? Разбиране, приемане и доверие към партньора. Без доверие и без приемане и благодарност, че ти изобщо го имаш, нищо не стане в този свят. Звучи много идеалистично, обаче аз ще ви очертая една картинка от ежедневието. Прибирам се след страшно дълъг трудов ден с торбите от магазина. Нали, никога не вдигате торби от магазина. Естествено, че нямам време за фризьор и гримьор всеки ден, за да бъда с лакирани ногти. Прекрасна. Връщам се вкъщи, децата са гладни, започваме да готвиме и да поставяме на масата разни неща. В края на деня съм толкова уморена, че не знам дали успявам да простра прането или не. И на това се очаква да бъде разбираща, обаятелна, флиртуваща жена. Как се постига? Когато е жена такава, едно от най-големите оплаквания при мъже е, че тя се бужда и вече не е доволна и не е щастна. А мъже имат вграден механизъм жена до него да е щастлива. Ако тя е нещастна и изморена, той вече нищо не иска. И с това, ако тя е щастлива, доволна, усмихната, той ще й помогне. И ако тя е истинска жена, тя никога няма да хвърли буклук, никога няма да носи торби, никога няма да закара деца до там. Има задължение, което разпределяш. Той има своите, ти имаш своите. Ако не го правиш, ти не си жена. Добре, как го постигнахте вие? Айде в личен план да видим. Аз съм мъж на 7 години, разбира се, че разделям отговорности и всеки има вкъщи своята работа. Двама работим и двама разделяме. И мъжът ми го прави с удоволствие. Не с това, че аз го накарам, а с това, че му идва отвътре, че той така вече осъзнал, че ние сме двама човека, е нормално да помагаш. Той иска да помага. Добре,
все пак има ли някакви стъпки, по които човек се учи да флиртува? Казахте, освобождава се от страховете си, но ако ти цял живот си бил един свит човек, който се затруднява в общуването си, как изведнъж ще станеш една лъвица, която изключително атрактивно занимава хората около себе си, карат мъжете да се влюбват в нея и след това обаятелно през целия си живот им разпределя ангажиментите, така че да остане обаятелна в очите на мъжа си? Честно казано лесно, но ние го правим в рамки на 2-3 дена. Жена има 2 сърца. Имаме сърце, има матка. И за това ние отговорим за емоции. Когато ние сме отваряме своите емоции и поне най-лесното упражнение, скъпи жени, кажете, какво аз чувствам на момента? И непрекъснато подчертавате не какво мислите. Аз мисля, че аз съм добра или аз съм лоша. Какво аз чувствам? Аз се чувствам щастлива, наранена, обидена. И когато започнеш да осъзнаваш своите чувства, това е първата крачка към самата себе си, към своята женствеността. И просто го правите. И като за своите чувства би било добре да споделяме с мъжа. Тоест това, което чувстваш, не казваш, ти си виновен, ти пак не си направил нещо, а казваш, аз се чувствам много добре и точно ти ми правиш щастлива. Много е красиво това, което казвате. От него разбирам, че човек наистина може да се научи да флиртува. Ако си го постави за цел, ако срещне специалисти... Лесно. В рамки на 2-3 дена. Може ли да се научи да обича обаче? Може. Първа обич започна обич към себе си. Нали Библия пише, обичай ближния си както себе си. Докато не обичаш себе си, не можеш да обичаш другия. И с това огледалото, гушкане към себе си, каквото изберете, но начин да обичаш себе си, да глезеш себе си. Ако направите някаква трудна работа, отиваш в магазин, купуваш хубава рокля, казваш, аз съм я заслужила. И идеята, че аз съм заслужавам това. Това е много важно. Заслужавам най-добрия мъж, заслужавам най-прекрасните деца, заслужавам най-красивите рокли. По права на раждане, аз съм жена и аз заслужавам. Много хубав финал за нашия разговор. Сигурна съм, че много жени харесаха това, което казвате, особено в частта да отидат в магазина, да си купят рокля и да се зарадват, че се я заслужили. Много ви благодаря за това свежо участие в нашето предаване. Ние продължаваме с новините от света на спорта.